Здравейте! Днес намерих малко свободно време и реших ето тази млада женска, бяла, така в кавички ще го кажа, да я заснема. Това е моя производство птица тази година, с която аз доста се гордея с това нещо. Искам първо да споделя, че родителите на тази птица не са традиционните бели гълъби, а са нещо друго, което от няколко години аз се опитвам да направя по-скоро. И мисля, че тази година с тази птица постигнах съответния успех. Тук искам много добре да се види богатата на оперение долна част, така наречените панталони. При белите птици е доста трудно постижимо. След това отиваме на добре изразената и дълга разделителна линия, както и всички пера в горната част, които отиват право нагоре. Тук сами виждате колко добре е структурирана птицата. Отново, въпреки че самата птица не произлиза от бели гълъби, има тази леко издължена човка. Аз съм отглеждал бели гълъби и то доста добро ниво през годините. Явно белият цвят при китайските гълъби носи това нещо при главата. Ако се вгледате добре, не знам колко добре се вижда на камерата, ще видите, че очите не са идеално черни, а имат един лек оттенък. Предполагам, че това е наследство от родителите на съответната птица. Интересното, което искам да забележите, ето тук на третото махово перо, не знам дали се вижда добре, има един много тънък оттенък на върха. Също и от другата страна, отново на третото перо, то вече е подменено, и на едно от перата, точно по средата на опашката. Малко прилича като на изцапано, но истината е, че не е изцапано, ами е остатък от родителите на съответната млада женска. За дължината и размера искам да кажа, че птицата е с много широк гръб и много масивна, много тежка птица, и размера, както виждате, точно в нормите. Сега ще се опитам да я поставя тук и да я заснема в покой. Не знам доколко ще бъде успешно това нещо, за да може да се види хубаво. Ето птицата. Благодаря ви за гледането.